моя опит, е плътността на водата. За целта ще ни трябва чаша солена вода и чаша чиста вода и две яйца. Ще ви покажа, че яйцето в чиста вода ще потъне, а в солена вода ще бъде на повърхността. Това се получава, защото чистата вода има по-малка плътност, а солената има по-голяма плътност.